Сега може да се захраните с тортата и да се поизсапате даже ако искате. И така горчиво за младото семейство. Айде, късвайте се! Бати, вали! А така! Нека те сладко де! Сладко де! Давай! Кой сторта? Како? А така! Нека те да ви е сладко! А сега следва избърсване без прибори. Айде! Извърши я! Няма как, трябва да се почистите. Без Айде! прибори, без салфетки и такива неща. Браво! Чакай. Ама тъпкала и го върна! Како? А, така? Кръстника казва, че доста ще подрудят и за това салфетките трябва да влязат в действие.